Интересен начин да стимулира раждаемостта предложиха от община Горна Оряховица преди месец. Отпускане на финансова помощ от 10 000 лева за трето дете. Темата предизвика много дискусии. Как обаче реално тази тема се отразява на статистиката в местното отделение? Всичко това ще ни каже сега Мартин Георгиев. Марти, здравей! Марти, давай ти си. Здравейте, надявам се, че се чуваме, тъй като прекъсна обратната връзка с доктор Димитрова от акушер-гинекологичното отделение в Общинската болница в Горна Оряховица си говорим. Точно по тази тема, свързана с тези 10 000 лева за стимулиране за трето дете, това как ще се отрази на раждаемостта и всъщност каква е тя към момента? Очакваме да разберем. Здравейте, доктор Димитрова. Добре ли ви дойде тази новина за вас като специалисти? Здравейте на всички. Наистина беше голяма изненада и за нас, когато кмета на нашия празник обяви идеята на общината. Дънтявам се, че ще я приемат, още не е приета, всяко трето родено в нашата болница и малко други условия да получа тези заветни 10 000 лева, защото 10 000 са си 10 000, винаги са в помощ на едно семейство. Не са много обаче, нека да си признаем. Тези, които имат и по трето дете, и са работещи, и са млади хора, и са креативни. Вярно, че не са много, но все пак ние говорим за хора, които се колебаят да има ли или да няма трето. Който твърдо е решил, няма да го стимулират, но който се колебае, смятам, че ще се възползват от тази идея на кмета и ние много се надяваме покрай Коледа и Нова година да имаме бум на трети деца. Тоест, в момента тази идея е като семе засята и след 9 месеца вече може би ще имате статистика адекватна. Точно така. Очакваме след тези 9 месеца да се появят новите трети в нашия град. Обаче да си поговорим за реалностите. Каква е сега реалната картина? Тя не е цветна в никое родилно отделение, като цяло в България. Този проблем с раждаемостта, с прираста. Така е, в цяла България раждаемостта намалява. Забелязваме го и в нашето отделение, с всяка изминала година. Аз съм тук почти 38. Ражданията бяха 1200, 1400, 1500. Сега намалява. Много, много намалява. Така че не зависи само от кмета, а от цялостната политика на правителството. Държавна политика да бъде това, предлагате вие. Но този тип за трето, пък и за второто, май за второ няма много желащи. Вярно, няма и за второ много, но една тенденция, която забелязваме, жени около 40 години се престрашават, раждат и второ, и трето. Имаме доста такива от миналата година. Това е много интересна тенденция. Кои са раждащите жени в момента и семействата? В какъв е техният профил, ако може да го очертаете? Хора, които са вече с успешна кариера, наложили са се в обществото и просто желаят малко да се подмладят с още едно малко дете. Добре. Това, което може да кажете, пък от момента на обявяване на тази новина до този момент, какво се случи? Има ли лека... Казахте, че чак по Коледа ще го усетим, но все пак има ли запитване? Някой да пита, тук при вас ли ще дават 10 000 лева? До сега не се е случило да напитат лично нас, тъй хората много не са запознати, нали, колкото са чули от телевизията, няма обявено никъде, но въпреки всичко, много-много се надяваме. Ние имаме вече няколко трети, така че дано. Дано. Пожелавам ви лека работа. Друг проблем има, който е свързан с кадрите, но за него ще си говорим друг път. Добре, доктор Димитрова от АГ отделението в Горна Оряховица. Забелязва се повишен интерес към това хора да имат трето дете, както сами разбирате. И дори успели, реализирали се над 40 години, вече се замислят за това да имат своето потомство. Благодарим ти за това включване, Мартин Георгиев от Горна Оряховица, за опита пък там на място общината да стимулира раждаемостта. Разбрахте, при трето дете да се плащат по 10 000 лева.